демотивира хората и те предават на другите пациенти, които също се канят да избелват, че няма да се избелват. И това е много жестоко. Много жестоко, защото може да откажат по пътя си сума народ. И заради това е хубаво да се помисли много внимателно как да се преодолее тази болка. Последната измишлителница, която сме направили, това е да се направят тези вакуумни шини, или как се наричат, един Господ знае, за домашно избелване. Да. И след като се дадат на пациента, да му се даде и гел, лидокаинов гел. То лидокаинов гел може да се слага, когато го заболи много, да кажем, общо почва едно изтъпване, стрелкащи болки, така нататък, да се носи след обяда, защото само всичко става до сутринта. Да се постави на зъбите, това силно намалява чувствителността, пост-оперативната чувствителност. Така че болката е много сериозен проблем. Много сериозен проблем. По отношение на ефекта, когато се завърши хидратизацията, или как точно да го кажа, значи след 2 дена, 3 обикновено цвета се връща малко назад. Защото първи път има дехидратиране и особено в избелването слам. И цвета е много по-бял и както вчера, да кажем, една пациентка, такава нагласена като кукла, обаче вика, ето сега цвета ми не е същия, вие нещо дали не ме излъгахте, че какво направихте и така нататък. Така че трябва да се очаква едно малко връщане на цвета след 2-3 дена. А по отношение на поставянето на обтурации, зависимост от това, но според мен 10 дена е много дълъг срок, защото през това време пациентът може да се демотивира и да изчезне. Затова смятам, че самата хибридизация не се нарушава много от този избелващ процес, защото там, където дентина ще бъде обработен оперативно, за да се постави обтурация, при положение, че има хибридизация на дентина и на емайл, значи почти невероятно е, нали, тези там 20 мегапаскала от бонда да се разрушат. Значи, почти невероятно е да падне обтурация след избелването поради окисляване на емайла и задържане на кислород в емайла. Наседен кислород да се задържи в емайла. Това е малко трудно, не знам кой го е писал. И плюс това... Но въпросът е друг. В цвета е проблемът. Значи, ако направите веднага след това една обтурация със същия цвят, тази обтурация няма да бъде invisible, защото ще се върне цвета малко след 2 дена. Малко ще стане по-назад, в смисъл. Такъв като си бил А, Б, С, Д, няма значение. И тогава няма да имаме този именно прекрасен ефект, който очакваме. И извинявайте, ако съм бил много дълъг. Не, напротив, много добре, даже може някой да си сподели нещо. Да, забравяйте сте връзка между крайния ефект и тази чувствителност, която се получава. Аз лично съм забравял, че хора, които нямат ни получават тази чувствителност, или е много малка степен, тя крайния ефект не е толкова силно изразен. И обратно. Така корелация трудно може да се хвани. Не знам, тук силите зъби според мен е по-малко. Поначало Д цвета е ABCD, Д е най-труден за С и Д. Само нещо да кажа за системите Pure Naxis. Там в момент, в който се усети чувствителност, пациент да каже, че има чувствителност, това, което препоръчва производител, доктор, аз само обяснявам какво ми е казано, производителите, а вече вие лекарите най-добре ще усещате ситуацията. Ако усети чувствителност пациента, да се аспирира гела и да се сложи автоплечник мус за 15 минути. Ако втори път, нали, вече при нанасенето отново на избелващия гел, той пак има чувствителност, тогава просто преустановяваме до този момент. За наша радост няма такова случай. Не, ако е жена, може да не се преустановява. Защото жените са готови за лекота на всякакви дивотини. Те казват, няма да издържим и стоят после гинчат. Извинявайте, трябва да ви поканим, който участва в конгреса, ако не, ние времето ни изтече 30 минути.